Здравейте хора, ние сме BG Gamers BG и днес снимаме втори епизод в Blazecraft. Добре, тук с мен е сам геймър, сами геймър и ще направим бърза обиколка. Днеска няма да има PvP, ще е бърза обиколка, да, защото и 2 часа и няма хора. Значи, когато влезете в сървъра, ще спавни ето тук. И ларпове. Няма много ларпове, админс. Първо админс. Не са. И ето лак. Добре, тук са админс. Значи, ето, Owner е ExtremeBG, Co-Owner е Puro, някакъв не знам как се... Модератор, има два модератора, Ванги и Джони Берлин, Дона Берлин, Ларп, Енакант. Сега може би той няма да се чува, но следващия клип ще оправим да се чува. Ето го Warp Enchant. Тук стренчки имам. Ето, тук се енчантваш. Следващия Warp End. Добре. Ето го Warp End. Няма как. Има само един шанс да се измъкнете. Ето така. Ето така. Да ми любим. Ето така може да се измъкнете. И следващия Warp. Иначе няма друго измъкване. Warp Event. Той е Wither, да. Event. Аз съм Гаст. Сега Warp Event. Ето така. Доста е красив също с Warp Event. Евенти има, да знам, когато има много хора. Когато има доста хора. Тихо, нали ти не се чуваш още. Ти не се чуваш, човек. После другия клип ще го правим да се чуваш. Тук. Добре, де. Фърлят. Легендарки рядко фърлят. Фулки, там 2 или 3 честа слагат с фулки. Некой език, който хвани. Другите са с такива брони. Е такъв меч и лък. Следващия ларп е Warp Foot. Мъкни бе. Ти си говоря, аз те чувам. Значи те не те чуват. Ето го Warp Foot. Тук си фармите. Ето ще съберем малко храна, че аз съм малко. Warp. Следващия Warp, опа. Опс. Warp. Ето тук ще някакъв джойна. Warp. Jump. Ето го Warp Jump. Сега ще се опитам да го мина. Минавал съм. Го. Ето аз съм го минал. Добре, ще се опитаме още един път и... Ето топ-киловите отдясно се виждат. Отдясно се виждат топ-киловите. Съм на първо място. Опс, лак. Не е много труден джампа. Опа! Аз така забравих, че има такова. Последен опит. Ето и 3.
Не можеш. Не можеш. Добре. Ама но знаеш, че ще падна. Ако стане, стане. Няма да стане. Аз знаех, че ще падна. То си рекламира. Добре, ще има на Онера ще има линк в описанието. Ще има. Истиатокс. Warp. Следващия Warp. Nether. Ха. Добре, ето го Warp Nether. Чакай, само... Опса. Добре. Я пробвай. Ще пробвам тук има ли PvP? Няма. Тук няма PvP. Ще си гранд. Умре ти. Не ми лаги. Добре, няма нищо. Warp. Следващия Warp е Warp Lulis. Опа. Ето ги Warp Plus. Ето Рус. Първо, не обиждайте. Второ, не искайте итеми от админите. Трето, не искайте права или рангове. Четвърто, ползването на хак е забранено. Ако не спазвате правилата, бан или кик. Следващия лап. SMS. Добре. Warp SMS. Ето го SMS-ти. Ранг Гаст Free. Аз съм Гаст. Ранг Quitter 480. Ранг Blaze 6 лева. Ето ги правата. ТПА Accept. Kit Гаст. Kit на Wither. На ранг Quitter 480. Kit Wither, Feed, Ender Chest. На Blaze-вете са Kit Blaze, AFK, Workbench, Repair, може би ето тези другите, старите. И може би последни. Да, Warp. Много странен Warp-Warпове. Така. Warp-ове, Warp Admins, те видяхте ги, празно. И ела се снимаме. Ела като за край, до мене. Ела. И добре, това беше довиждане, хора. Това беше за този клип. Дано ви е харесал, абонирайте се, харесвайте, коментирайте и довиждане. Опа, заврез.